Здравейте, уважаеми приятели! Ако сте попаднали на това видео, може би се чувствате странно празен. Може би след пробуждането, което сте усетили, нещо във вас е изгаснало. Усещате, че нямате мотивация, нямате пламък, единствено тишина. И логично е да се питате какво се обърка. Но какво ако ви кажа, че нищо във вас не се е объркало? Че това чувство е не срив, а свещен преход. След пробуждането, реалността за вас се променя. Маските падат, виждаш илюзиите на егото, на амбицията, на нуждата от външно признание. И неусетно това, което някога те е движело, вече не ти принадлежи. Карл Юнг, приятели, описва това като пространството между колапса на егото и раждането на аза. И тук, приятели, повечето хора се плашат. Културата ни не разбира това пространство. Тя го нарича мързел, апатия или пък депресия. Но Карл Юнг ни казва какво е то. Това е началото на индивидуализацията. Тази тишина душата не е бездейна. Тя се пренарежда. Нещо в теб отказва да продължи играта. И това е най-чистата форма на истинност, отказът да се предадеш на фалшивото. Старата ти мотивация умира. Онази, която идваше от страх, от нуждата да се доказваш, и се ражда нов импулс. И то не за признание, а за истинност. Той не вика, той просто шепне. Казва бъди, просто бъди. Карл Юнг го нарича енантодромея, обръщането на енергията. От свръхамбиция към вътрешно подравняване. Живота, в който вече не гониш смисъла, а единствено го въплъщаваш. Защото истинската светлина не идва от нови мантри, а от това да влезеш в тъмното. Карл Юнг казва, просветлението не идва чрез представяне на светлинни фигури, а чрез осъзнаване на тъмнината. Сега изплуват всички сенки, тъга, ярост, забравени нужди. И не, естествено не си счупен, просто вече има пространство за тях. Психиката ти не се разпада, тя се реформира. В тази вътрешна пустота започваш да усещаш нещо ново. Първо като пулс, после като посока. Това е твоят истински аз. Не като образ за показ, а като вътрешен компас. Той не те кара да се доказваш, той те подканя да изразиш единствено себе си. Не успех, а цялостност. Не скорост, а резонанс. Не адреналин, а смисъл. Така че, ако не се чувстваш немотивиран след като си се пробудил, не се паникьосвай. Старият огън е догорял, за да се роди по-дълбок пламък. Това е началото на твоето съзряване. На новият ти живот, който вече не се върти около това как изглеждаш, а от това как резонираш. Карл Юнг казва, целта не е да възвеличим егото си, а да го приведем в съответствие с душата. Така че, уважаеми приятели, ако чувствате всичко това, не сте загубени, а просто сте в преход. И точно тук започва истинската работа и най-важното – истинската свобода и истина във вас. Моля ви, приятели, това видео, което е по-различно, напишете какво мислите за темите, за които ви говорих. И всъщност аз исках да ви кажа всичко това, защото смятам, че това се случи и с мен. За сега от мен, приятели. До скоро.